Here is Windows 10 Media. Creating Windows 10 Media here. С двойка колежка асистентка. Не човек. И preparing, creating Windows 10 Media here. Something happened here. Нещо се случи. И верификацията изчезна някъде. А, имаме прогрес. Виждаме дошли, че се появи. Бранд ню Windows 10 усещам. Setting this PC 66%. Тук колешки за твоето колешко компютъра мисля да ги остава сега хакерските файлове, всичките системи ето са. Е сега първият път. Ако има опция, ако даде колешката тук, Keep Files, да разгледаме след ресета какви хакове малко е това на вас оставили за нас. Нали, като наследство и знания. И след това вече направим втория, след вече да ги, нали, да ги тегуваме. След като сме разгледали там какво е имало отпреди. Интересно какво може да използваме от предишните системи. Resetting this PC 67%. Добре, тези техните системи, какво ще... Какво ще остане, как ще се моделира нещо, какво ще излезе за нас. И след това ще направим втори ресет утре. Примерно други ден. Вече ще фул дилейт, вече ще трябва да видим какво ще излезе. Сега. Resetting this PC 67%. Setting this PC 67%. Ах, къде си скрил ти прозорецът на Майкрофта? Сега виж как е да надписа на Майкрофта веднага. Да се скрива отдолу. Ехе, много информация не можеш. Не ли получите тия работи?
Getting updates here with the pressure. Потом что-то. Еди гадах планата колешката така. Остава сега какво да остане, какво да може. Да видим как ще модифицира за нас. И след това ще направим утре друг ден вече фул дилейт. Да модифицираме. Както до сега е новото. Колежки ти оттам се появи, оттам модификация на новото, когато се случи. 10 пъти е key files. И сега вече е full delete. Вече ще направим. Днес кутри други ще направим 2-3 пъти да се вече. Защото направихме 10 пъти key files, ресетчета. И това е стратегията за колежката, нали? Разбрахме на модификацията сега от старите системи, които са били отпреди. И сега нашата модификация с ресетите и апдейтите. Ресетва и ако и колежката да ресетва и ако че да се ресетне как си трябва сега да ресетне мене, да мога да дава дълго време вече да апдейтва някакви програмки пък по-сутът там ще видим как е вече ресет. Resetting this PC 70%. Resetting this PC 70%. Resetting this PC 71%. Resetting this PC 71%. Resetting this PC 71%. Resetting this PC 72%.
resetting this PC 72%. Resetting this PC 73%. Resetting this PC 73%. Resetting this PC 73%. Resetting this PC 74%. Resetting this PC 74%. Resetting this PC 75%. Resetting this PC 75%. Resetting this PC 75%. Resetting this PC 76%.
Resetting this PC 76%. Resetting this PC 76%. Resetting this PC 77%. Resetting this PC 77%. Resetting this PC 77%. Ты куешь 5,1%? Точно. На том он никак дается. Пред инсталляцией это даже. Пред ресетом, может. Resetting this PC 78%. Resetting this PC 78%. Resetting this PC 79%. Resetting this PC 79%. Resetting this PC 79%.
Resetting this PC 80%. И колешката ти още 0% на апдейтите преди ресета. При колешка да стигна 0% още. Тук Getting Updates преди ресета. Resetting this PC 81%. Resetting this PC 81%. Тук на 0% още при колешката, върти на 0%. Resetting this PC 82%. Resetting this PC 82%. Resetting this PC 83%.
resetting this PC 83%. Resetting this PC 83%. Resetting this PC 84%. Resetting this PC 84%. Resetting this PC 84%. Resetting this PC 85%. Oh, there is progress. There is progress here, 20% getting updated before the reset. The crash code. Robot, някой робот, портална роботка такава. Асистентка. Resetting this PC 85%. Resetting this PC 86%. Resetting this PC 86%.
Resetting this PC 86%. Resetting this PC 87%. След това, като сетне, пускаме направо директно на Windows Defender, това пускаме Fresh старата да не става. Колешка да не се загубиш по трасето. След тук след да се затова пускаме Windows Defender, преди става. Ресета не става. Там не вземе да се загубиш на следващия. И е друга да ви колешка. Resetting this PC 87%. Resetting this PC 88%. Resetting this PC 88%. Resetting this PC 88%. Resetting this PC 89%. Resetting this PC 89%. Resetting this PC 89%.
Resetting this PC 90%. Resetting this PC 90%. Resetting this PC 90%. Resetting this PC 91%. Resetting this PC 91%. Resetting this PC 92%. Resetting this PC 92%. Resetting this PC 93%. Resetting this PC 93%. Resetting this PC 94%.
resetting this PC 94%. Resetting this PC 95%. Resetting this PC 95%. Resetting this PC 95%. Resetting this PC 96%. Ето колешката се подготвя да инсталира. Качим на YouTube, качим видео.